Така, отправяме се към Каварна. По 75 метра над терена и отпрашваме за другата страна към хотелския комплекс. Целта е днес към Калиакра. Първа точка – хотелския комплекс. Я да видим какво пише тук. Topola Skies. Topola Skies. Имам станция, чувам. Не, не, не съм аз. Хаджията търсят. Хаджията слуша. Хаджията слуша. Thank you.
Хаджията слуша, приемам. Пред мен е към края на голф игрището сме. Вляво е кабана. Предполагам, че долу има мъртво вълнение. Поне така ми изглежда. Жорка!